днескашното видео. Здравейте хора, днескашното видео ще правим ревю на моето колело, което е Birox B7 Blue. Ето тук може да го виждате. Извадил съм сценариите на телефона ми. Така започнем с рамката. Рамката е с размер 27.5 скосена алуминиева. Вилката е на център. Това ще я покажа на бирал, най-вероятно. Чашките са Neco H115MP полуинтегрирани. Лапата е Mode MD HBO23 алуминиева. Спирачките са Shimano BL-MT501L BL-MT520F 1000 Маркуч. Курбелите са Shimano, пише алуминиеви. Каблите са степен алуминиев профил. Така. Средното движение Neco B910 до 22.5 мм. Седалката на Force, това ще я покажа и нея. Педалите са Feimin, ето тук са малко продрани, но това е друг въпрос. Педали Feimin FP-963 алуминиеви, гриповици на Force като седалката. Заден делайвер Shimano Altus FDM310, преден делайвер Shimano Altus FDM310. Командите са Shimano Altus SM SLM 310 24 скорости. Теглото на 17.6 кг. Така, време да ви покажа колелото близо. Така, ето седалката. Пише Force. Ето тук връзка малко, ще ви извинявам, но връзката ми е малко виси. Седалката на Force, педалите, те са малко продрани от незнайни причини, защото все тая. Тук гриповете, много удобни грипове, мекички. Ето ги спирачките. Скоростите Shimano, спирачки Shimano. Много добри. И от другата страна, ето. Ето и вилката. Център 27.5. Тук това е един велокомпютър за велосипеди. Тук стойка за вода имам, някаква на Скорпион. Ето ми е светлината отзаде. С зареждащо. Махаш ластика и я зареждаш. Това е. Колелото забравих да кажа, че е с 24 скорости. 8 отзад и 3 отпред. 24 скорости. Чашките са Neco, както споменах. Рамката е, както виждате, скосена, не е изправена, е скосена. 27.5 е, тук се пише даже. Алуминиева. Добра е като цяло. Не мога да се оплача, но по-ска. Така, степенка има. Не знам модела с точност. Степенката. Тук е Joytech. Даже тая марка не съм я чувал. Но има я, това ще спомена. Волана. Тук имаше един велокомпютър. Тук са му седят свинските опашки, не съм ги махнал. Имаше велокомпютър и аз стегнах една ножица и отдъсках волана. Но това ще се бойди, са, не е проблем. С един черен спрей ще стане муцка. Не да има проблеми. Свинските опашки само с едно нож ще да ги отдържи и са топ. Вилката има за твърдо и за меко движение. Ето. И от тази страна, и от другата. Така цяло. И това е колелото. Сега ще направим, тук записан звук, ще направим едно каране тук по двор. И това ще е за видеото. И така, почваме с карането. И така започваме карането на велосипеда. Този велосипед до сега съм доволен от него, но ще направя видео колко пари съм похарчил и дал за него. И така. Добре върви цяло. Върви добре. Няма проблеми с вървенето. Ето ги зелените ръкавици. Аз в
видеото за аксесуарите, което правих. Какво падна, бе? Майко, телефона ми падна от джоба. Няма проблеми, ще го дигнем. Видеото за аксесуарите казах, че показах ги ни черни ръкави, те пак бяха мои, но зелените ползвах, тогава не бяха при мен. И така. Бяха при мен тогава и затова ви показах онези носа. Няма лъжа, не ме внимава. И така. Общо взето е това. Да покажем малко. Добре вървим велосипеда. Да долу кабела е много удобен. Само това мога да кажа. Пирачките са бомба. Като натиснеш, ще те залепи. Няма мърдана общо взето. Така. Общо взето това за видеото. Добре хора, това беше за видеото. И е така. Ще го видите скоро. Ай, чао!